Здравейте на всички, добре дошли на урок номер 5 от изучаването на страхопочитанието към Бога. Нека ви похваля, стигнахте до тук. Имам предвид, че издържахте операцията, дойдохте в съзнание, чухте предупрежденията и ако след всичко това искате да продължите и се вълнувате от този курс, искам само да кажа, че имате сърце за Бога и го обичате много. Но имам страхотна новина. Сега преминаваме към десерта. Какви са ползите за някой, който наистина се страхува от Бога? Няма по-важна полза от интимността с Бога. Ще прочета един от любимите ми стихове в Библията. Псалм 25:14 от новата версия на Кинг Джеймс. Тайната на Господа е с онези, които се боят от Него, и Той ще им покаже завета си. Обърнете внимание на първите думи. Тайната на Господа е с онези, които се боят от Него. С кого споделяте тайните си? С познати или с съвсем близки приятели? Сигурен съм, че вече мога да чуя отговора ви през камерата. С много близки приятели. Бог не е по-различен. Той казва, аз споделям тайните си с моите близки приятели. А мои близки приятели са онези, които се боят от мен. Искам да ви покажа, че не изваждам това от контекста, защото в английската стандартна версия този стих звучи така. Приятелството на Господа е за онези, които се боят от Него. Какво виждаме тук? Бог не е приятел с всички. Нека бъда по-конкретен. Бог не е приятел с всички в църквата. В Стария Завет има двама мъже, които са наречени Божии приятели. А няма ли други приятели на Бога в Стария Завет? Разбира се, че има. Вярвам, че Давид е приятел на Бога. Естир е приятел на Бога. Вярвам, че Даниил е приятел на Бога. Йосиф е приятел на Бога. Но животът на тези двама мъже е пример за това какво е необходимо, за да имаш приятелски отношения с Господа. Първият от тях е Авраам. Защо Авраам е наречен приятел на Бога? Защото когато Авраам беше стар, в напреднала възраст, Бог му обеща син, когото той чака 25 години. Бог изчака Авраам дълбоко да се привърже към този син и една нощ отиде при него и му проговори. Аврааме, той отговори, да, Господи, да, искам заедно с твоя син, когото си чакал 25 години и когото обичаш толкова много, да отидеш на 3-дневно пътешествие и да го убиеш заради мен. Можете ли да си представите какво си мисли Авраам, когато Бог му казва това? Трябва да сме наясно, че Бог не му дава обяснения. Не казва, ако отидеш и принесеш сина си в жертва, ще скрепиш завета и аз ще изпратя моя единороден син. Бог просто казва, искам да отидеш и да го убиеш, да го принесеш в жертва. Можете ли да си представите? Доколко Авраам е спал през онази нощ, не мисля, че е спал, но знаете ли какво четем в Библията? Това е невероятно. Рано на следващата сутрин Авраам стана и натовари магарето си. Той взе двама от слугите си и сина си Исак и тръгна на път. Рано на следващата сутрин. Знаете ли как някои хора казват неща като Господ се занимава с мен по този въпрос от няколко месеца и се смеят. Всъщност, те се хвалят с липсата си на свят страх. Авраам стана рано сутринта и тръгна на път. Бог му даде 3-дневно пътуване. Защо? Искаше да му даде време да обмисли всичко в случай, че пожелае да се върне обратно. По-лесно е, когато предишната вечер си чул гръмкия глас на Бога. Но какво да кажем за 2 дни и половина по-късно, когато гледаш към планината, където трябва да умъртвиш най-важния човек или нещо в живота си, само защото Бог е казал да го направиш, без да ти обясни защо. Но Авраам взе Исак, изкачи се на планината и построи олтар. Можете ли да си представите емоциите, които бушуваха в него? Емоционалната война, която се водеше. Все още не бе казал на Исак, че той ще бъде жертвата. Авраам изгради олтара заедно с сина си, когото обичаше толкова силно и осъзна, скоро ще сложа този млад мъж на олтара и ще го пронижа с нож. Авраам поставя Исак на олтара, вдига ножа и е готов да умъртви най-важния човек или нещо в живота си, само защото Бог му бе казал да го направи, без да му обясни защо. Но веднага, щом вдига ножа изведнъж, се появи ангел Господен. И ангелът Господен му казва следното: Аврааме, спри, защото сега знам, че се боиш от Бога. Откъде ангелът знаеше, че Авраам се бои от Бога? Защото Авраам се покори веднага. Защото Авраам се подчини, когато не откриваше смисъла. Защото Авраам се покори, когато не виждаше лична изгода. Защото Авраам се подчини, когато го болеше, и защото Авраам се покори до край. Това беше проявлението на неговия свят страх. Авраам остави ножа, развърза Исак и в храстите видя един овен. И в сърцето му се надигна вик: Йехова Ире, което означава Господ, моят снабдител.
Осъзнавате ли, че Бог току-що бе разкрил на Авраам един аспект от своята личност, който нито едно човешко същество не бе познавало преди това? Като се замислите, това е невероятно. Някои от вас може би не го разбират, затова нека поясня. Всички вие ме познавате като Джон Бивиер, учителят. Някои от вас ме познават като Джон Бивиер, авторът. Но има и една дама. И то каква дама? Името й е Лиза. Тя ме познава като Джон Бивиер, съпругът. Джон Бивиер, най-добрият приятел. Познаваме като Джон Бивиер, спортистът, като Джон Бивиер, бащата. Тя ме познава като Джон Бивиер, таткото, като Джон Бивиер, нейният любим. Никой от вас никога няма да ме познае като Джон Бивиер, любимият. Това е аспект на моята личност, който е запазен само за един човек, и това е човекът, който е най-близо до мен на земята. Това е съпругата ми Лиза. И така Бог току-що разкри на Авраам един аспект от своята личност, който никой досега не бе познавал, защото той ми е приятел. Това е невероятно. Обърнете внимание на динамиката на взаимоотношенията между Бога и Авраам. Тя е невероятна. Един ден Господ каза: да постъпим ли с Содом и Гомор така, както планирахме, без първо да сме говорили с нашия приятел Авраам? Така Господ слезе при дъбравата на Мамври, яви се с двама ангели. Авраам им приготви храна, нахрани ги. Ангелите слязоха в равнините на Содом. Авраам и Господ отидоха на скалата, откъдето се откриваше гледка към равнините на Содом. Господ каза: Аврааме, мислим да унищожим тези два града. Какво ще кажеш? Авраам попита: Содом? И Господ каза: да, и Гомор. Какво мислиш? Авраам си казва: мисли. Племенникът ми е там долу. Племенникът ми е там. Авраам погледна към Бога и каза: ти не би унищожил тези два града, ако в тях има 50 праведници, нали? Нима Бога на небето и земята, Бога на справедливостта би постъпил така? И Господ реагира: прекрасен въпрос, отлично! Добре, няма да унищожим градовете Содом и Гомор, ако в тях има 50 праведници. Авраам продължи: ами ако няма 50, ще унищожиш ли градовете, ако са 45? И Господ каза: още един добър въпрос. Няма да унищожим градовете, ако има 45 праведници. Радвам се, че поговорихме с нашия приятел Авраам. Авраам не престана да го разпитва, докато не стигна до 10. Той смяташе, че в тези два града трябва да има 10 праведници. Лот бе единият, бяха необходими само още 9. Но шокиращото е, че нямаше 9 други. Натъкваме се на нещо удивително. Библията казва, че по времето на Содом и Гомор хората купуваха, продаваха, женеха се, омъжваха се, съдяха и градяха. Позволете ми да изразя това на съвременен език. Животът е добър и ако има Бог, Той няма нищо против нашия начин на живот. Само след 24 часа щяха да бъдат унищожени, а нямаха никаква представа за това. Не това е плашещото. Плашещо е следното. Всички да кажат Лот. Когато Библията нарича праведен, Библията нарича Лот праведен. Нека го кажа на съвременен език. Той е спасен, той е новороден, той е християнин. Предстои му унищожение само след 24 часа, но той също като Содом и Гомор няма никаква представа за това. Това е поразително. Виждаме двама праведници. Нека се изразим на съвременен език. Двама спасени мъже, двама новородени мъже, двама християни. Единият мъж знае какво ще направи Бог преди да го е направил и помага на Бога да реши как да го направи. Другият праведен, спасен новороден човек е толкова неосведомен, колкото и света. Защо е така? Защото единият праведен, спасен новороден човек се страхува от Бога. Той трепери пред Божието Слово. Той трепери пред Божието присъствие, затова той е приятел на Бога. Затова Бог му разкрива своите тайни. Другият праведен, спасен новороден човек не се страхува от Бога. Затова той не знае тайните на Бога и е също толкова неосведомен, колкото и света. Така че Лот представлява светския плътски вярващ. Спомнете си как между Лот и Авраам възникна спречкване относно стадата. Авраам каза: добре, Лот, избери каквото искаш.
Който и път да избереш, аз ще тръгна в обратната посока. В Библията се казва, в New Living Translation, че Лот застана на върха на хълма и дълго гледа към равнините на Содом. Защо ги гледа дълго? Защото те бяха много плодородни, но той знаеше за нечестието и покварата, които се случват в тези градове. Тогава му хрумва следната идея. Ще отида и ще разпъна шатрите си в равнините близо до градовете, но няма да отида в градовете, където е центърът на нечестието. Интересното е, че по-късно той се оказа вътре зад стените на града, когато дойдоха ангелите. А защо между другото дойдоха тези ангели? Защото Авраам се молеше. Слава Богу, че Авраам се молеше за Лот. Лот беше плътски вярващ, който не се страхува от Бога. Той бе праведен. Библията го нарича праведен, но не познаваше тайните на Бога. Погледнете жената на Лот. Исус каза, помнете Лотовата жена. Тя се обърна назад и се превърна в солен стълб. Погледнете дъщерите му. Те извършиха кръвосмешение с баща си, за да имат потомство. И вижте потомството му. Моав и Амон са два от народите, които произлязоха от Лот. Можете да видите, че плодовете на неговия живот не са като плодовете на Авраам. Ето защо страхът от Господа е толкова важен. Той води до близост с Бога. Ние разбираме неговите тайни и затова ставаме по-успешни в начина си на живот. Кой е другият човек в Стария Завет, който е наречен Божи приятел? Това не е никой друг, освен Моисей. Моисей говореше с Бога лице в лице, както човек говори с приятеля си. Това е забележително. Библията казва следното за Моисей и Израил. Говорим все за спасени хора. Искам да кажа, че излизането на Израил от Египет е преобраз на излизането от света. То е преобраз на спасението. В 1 Коринтияни 10 се казва: всички да са яли от същата духовна храна и всички да са пили от същото духовно питие, защото пиеха от една духовна канара и тази канара беше Христос. Така че определено излизането от Египет е преобраз на излизането от света. Египет е светът и така Израил е праведен и Моисей е праведен. В Псалм 103:7 се казва: направи Моисей да познае пътищата му, а израелтяните делата му. Нека поговорим за това. Какво означава изразът, че израелтяните са познали делата му? Те познаваха Бога по това, как Той отговаря на молитвите им. Знаете ли колко много християни познавам, чиято връзка с Бога се ограничава до това, как Бог отговаря на молитвите им? Дъщеря ми беше болна. Пасторът ми се помоли и Бог я изцели. Дадохме финансово дарение и така Бог ни благослови. Те познаваха Бога само по това, как е отговорил на молитвите им. Моисей обаче често знаеше какво ще направи Бог, преди той да го е направил, и помагаше на Бога да реши как ще го направи. Всъщност в Библията се казва, че на 2 пъти Моисей промени решението на Бога. Дори се казва, че Господ се отказа от намеренията си заради онова, което е казал приятелят му Моисей. Ето, че имаме две групи праведници – израелтяните и Моисей. Едната група познава Бога по това, как Той отговаря на молитвата. Другият човек познава Бога по това, което той ще направи преди да го е направил, и 2 пъти променя Божието решение. Едната група познаваше Бога по това, как Той отговаряше на молитвите им. Другият човек познаваше тайните на Господа. Тези хора не ги познаваха. Защо? Защото Моисей се боеше от Бога, а израелтяните не. Искате ли да видите това в Новия Завет? Ще попитате това, има ли го в Новия Завет? Разбира се, Библията казва в Йоан 2:23-24. Докато беше в Ерусалим за празника Пасха, много хора повярваха в Него, защото виждаха знаменията, които вършеше. Но Исус не им се доверяваше, защото познаваше хората. Удивително е как едно от нещата, които Бог казва за Моисей, е: доверява му се. Давате ли си сметка колко удивително е Създателят на небето и земята да ти каже: доверявам ти се? Това е приятелство. Това е основата на приятелството. Обаче се казва, че Исус не се доверяваше на хората, защото ги познаваше. Защо? Той имаше много ученици, които го напуснаха в Йоан 6 глава. Имаше хора, които престанаха да го следват. Множествата не бяха до него, когато го разпънаха на кръста. Той знаеше какво има в хората. В края на земното си служение по онова време на Тайната вечеря Исус заяви на тези хора: а вие сте онези, които устояхте с мене в моите изпитания. С други думи, той казва: вие бяхте достойни за доверие. Вие останахте с мен. И след това направи следното изявление в Йоан 15:15. Вече не ви наричам слуги. Самият факт, че Исус казва "вече не ви наричам", означава, че преди тези хора са били считани за слуги. Това не е откровение, това е урок по английски език. За да каже някой "вече не ви наричам", означава, че някога са ви гледали, са ви наричали така. Защо Бог го прави? Защо Бог ни държи на нивото на слуга?
В Галатяни 4.1 се казва: докато наследникът е дете, той не се различава по нищо от слугата. Тогава, защо като Божии наследници Бог ни третира като слуги за определен период? Ще ви кажа защо. Прави го, за да ни защити. Ще кажете, да ни защити? Да, защото не иска с нас да се случи това, което се случи с Анани и Сапфира. Ще ви дам един пример. Не е особено силен, но става. Когато с Лиза започнахме да служим, работехме за две много големи служения. Едното имаше персонал от 450 платени служители. Другото имаше персонал от 150 души. Когато през 1990 година основахме собственото си служение, си казах, че ще променя някои неща по отношение на лидерството. И една от глупавите промени, които направих, беше да реша: ще бъда най-добрият приятел на всеки служител. И така през 1991 година наехме първия си служител. Казваше се Джон. Станахме най-добри приятели, играехме баскетбол заедно, гледахме видеоклипове, постоянно идваше у нас и се забавлявахме. Вечереше с нас, най-добър приятел. През първата година беше страхотно, докато не се наложи да му направя някаква дребна забележка, защото той работеше на нашия щанд с ресурси и стоеше ето така. Аз просто поговорих с него и казах: хей, Джон, това са Божиите овце, това са скъпоценни хора. Забелязах, че докато си на щанда с ресурси, имаш изражение, с което някак си ги отблъскваш. И, о, Боже мой, той ме погледна през бюрото и каза: ти си такъв, такъв и такъв. Казах си: Божичко, той просто започна да се нахвърля върху мен. Вътрешно се помолих: Святи Душе, какво да правя? И Святия Дух каза: уволни го. Оставих го да изпусне парата и когато приключи, казах: Джон, налага се да те освободя от служението. Той излетя от къщата ни. Излетя от къщата, аз започнах да плача, защото наистина ме беше грижа за този човек. Святия Дух ми проговори: сине, той ще се върне и ще бъде двойно поверен. 3 месеца по-късно Джон ми се обади за първи път след случилото се. Попита: Джон, имаш ли няколко минути? Отговорих: разбира се. Той каза: Бог никога не ми е говорил така, както ми говори през последните няколко месеца. Бях загубил представа какво е мястото, което Бог ти е отредил в живота ми, както и за мястото, на което Той ме бе поставил в твоя живот. Приемах те за даденост, отнасях се с теб така, сякаш си обикновен, незначителен. Постъпвах по същия начин с госпожа Лиза. Много съжалявам. Казах: простено ти е, и поговорихме още няколко минути. Попитах: искаш ли да се върнеш да работиш за нас? Той отговори с удоволствие и го направи. Никога повече не сме имали проблеми с него в тази област. Днес прилагам нова политика. Имаме 50 членове на екипа тук в Съединените щати, а 1000 души служат с нас в световен мащаб. Не бих приел някой служител като приятел, докато най-напред не се уверя, че този човек знае много добре кой е той и е съвсем наясно кой съм аз. Това не е несигурност, това е моята защита за тях. Не искам да им причиня онова, с което едва не унищожих онзи млад мъж. Правя това, за да ги защитя. Но щом веднъж разбера, че са наясно с това, кои са те и какво място Бог ми е отредил в техния живот, ги допускам по-близо до себе си. Някои от моите служители са едни от най-скъпите ми приятели. Така Бог постъпва с нас. Казва: докато не разбереш много добре кой си пред мен и не си съвсем наясно кой съм аз, ще се наложи да те държа на нивото на слуга, въпреки че си наследник. Но щом се утвърдиш в познанието си за това кой съм аз, страхът от Господа, мога да те допусна като мой близък приятел и няма да имаш съдбата на Анани и Сапфира. Затова Исус заявява следното: не ви наричам вече слуги, защото слугата не знае какво върши господарят му. Тайният съвет на господаря, тайните на учителя, а вас наричам приятели. Защото ви изявявам всичко, което съм чул от своя Отец. В стих 14 Исус дава универсалното изявление към цялата църква. Той казва: вие сте ми приятели. Ние пишем проповеди и песни за това, разказваме истории за това, че Исус е наш приятел, едва ли не наше другарче. Но Исус казва: вие сте ми приятели, ако е условие. Нека ви дам един пример в тази връзка. Примерно, ви кажа: ако работите за мен 40 часа следващата седмица, ще ви платя $2000. Вие не работите 40 часа, но идвате при мен и питате: къде е заплатата ми? Аз ви отговарям: казах, че ще ви платя, ако работите за мен 40 часа. Вие не сте работили, така че няма да ви дам парите. Ако е условие, трябва да изпълните условието. Исус каза: вие сте ми приятели, ако какво, Исусе? Ако вършите онова, което ви заповядвам. Ето къде е страхът от Господа и треперенето пред Словото Му. Думите на Исус означават: не всеки в църквата е мой интимен, близък приятел, но чуйте ме, Той страстно желае всеки в църквата да бъде Негов интимен, близък приятел.
но ние сме тези, които избираме нивото на взаимоотношенията ни с Бога, а не Той. Ето защо искаме да се стремим към святия страх от Бога, защото най-голямото благословение и полза, проистичащи от него, са близките взаимоотношения с Исус. В следващия урок ще разгледам някои от останалите 40 ползи за нас. Ще трябва да го направя доста бързо, когато наистина имаме страх от Бога. Представяме ви Messenger X, напълно нова платформа за изтегляне на нови ресурси и видеостриминг излъчване на видеа. Съдържа цялата дигитална библиотека с ресурси за ученичеството от Джон и Лиза Бивиер, включително видеополучение, аудиокниги, електронни книги, кратки филми, библии и още. Тази нова платформа може да бъде използвана на всички ваши устройства. Тя е напълно безплатна и достъпна на повече от 125 езика. Ученичество за всеки навсякъде. Изтеглете приложението, като отидете на messengerx.com.